Между кибератаките в Израел и сигурността на родния машинен вод. Има ли защита? Коментар на доцент Златогор Минчев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Започваме с машинното гласуване. Доцент Минчев, и вчера извънредното заседание на Народното събрание в комисия говориха за машинното гласуване. Беше изслушан един влогър, ютюбър Станислав Цанов, и вашето мнение за това, което видяхме вчера. Общо казано, малко позакъснели действия, затова защото това е било около 21-а година, т.е. преди вече ще станат 3 години, ако броим и 21-а, няколко избора минаха. Що касае сигурността на машинния вод 21-а година, не се наемам да коментирам, защото не сме участвали в процеса. Това, което така от публични факти знаем и по изборния кодекс, по това време разписките не са били бюлетини, и не е било задължително тяхното ръчно преброяване. Вота се отчитал на база на данните, които са в ваш паметите. Възможно ли е машините да бъдат манипулирани и тогава, и сега? Сега, всяка машина може да бъде манипулирана с участието на човека. Все още не са толкова съвършени машините ни за гласуване, за да могат сами да взимат решения за кой и как да сега гласуват. Сега, отговаряте с ирония, но сами разбирате, че става въпрос за участието на човека. Да. Значи, не мога да коментирам какво става в миналото, сега това, което правим, и на процеса, който участваме. Сега има ли риск на предстоящите избори машините да бъдат манипулирани? По отношение на резултатите никакъв риск няма, затова защото резултатите се отчитат на база на тези разписки, които се отпечатват от машината, които по новото действащо законодателство са бюлетини. Има видеонаблюдение в процеса на преброяване, има контролен протокол, т.е. едва ли, нали, освен ако няма технически дефект върху разпечатването, би могло да се размине дори един глас. По отношение на това дали резултата, който бъде преброен, ще бъде отчетен в реалния протокол, това е задача на други структури да съблюдават при предаване на изборните книжа. Има ли как софтуера на машината да бъде манипулиран? Има ли как предварително на машината да бъдат зададени определени данни? Сега, софтуера, който в момента се използва, е на база на софтуера, купен 21-а година, надграден е от фирмата Smartmatic. В момента тече неговото обследване в Министерство на електронното управление. Ние в Централната избирателна комисия, като експерти от Българска академия на науките, мониторираме, съветваме колегите как да подобрят процесите на сигурност. Това, което ние сме видяли до момента, така дава надежди, че системата е достатъчно сигурна по отношение на това резултатите да не бъдат, така да се каже, видоизменени. Защото думата манипулирани вече е натоварена за мен в негативен план. Добре, отваряме тук скобата. Защо редица европейски държави не само си изхвърлиха машините именно заради манипулации? Това е основен въпрос на хората, които са против машинното гласуване. Сега, българското машинно гласуване като процес на организация претърпя еволюция последните 8 години. Ние сме в процеса от 2015 година и мога да кажа, че цялостната верига на сертификация за сигурност е доста така променена и надежна. По отношение на всички коментари, за които текат около фирмата Smartmatic, най-вече става дума за машини, свързани в мрежа. Нашите машини са извън мрежа. Тоест, дори да има някаква грешка в дадена машина, това може да бъде ясно установено и от самия гласоподавател. Нали, когато ние си изразим своята воля на гласа, може да видим какво сме пуснали. И все още, нали, трябва да сме наясно, че ще има много спекулации около изборите, но защо в Европейския съюз са извадени машините и има ли по-добра технология? Отговорът е ясен. Има много по-добра и бърза технология. Това е електронното гласуване. Не сме дорасли още май за това електронно гласуване. И резултатът ще излезе една минута след изтичане на изборния ден, защото паралелно се качва. Блокчейн технологията го позволява. Но много въпроси има преди да го въведем това електронно гласуване. Как ще се справим от гледна точка на сигурността, тайната на вота, контрола? Аз си мисля, че просто не желаем да го въведем по други причини, за да не се промени профила на гласоподавателите, а няма технологични ограничения. По отношение на машинното гласуване, вие
така го поставихте като акцент, доколко са сигурни, имали възможност за манипулации, нашите машини са достатъчно сигурни да нямаме притеснение по отношение на грешки в машината. Тоест не може един глас да бъде отчетен за 2, 3, 5, както нали, се съмняват някои от партиите, които са участници в тази парламентарна комисия по сигурността на вота. Но вчера дори чухме, че можело от 2% така да направят, че да ти станат 20%. Или пък влизаш в парламент и в последните 2 часа си под 4%-ната бариера. Аз да се наемам да коментирам теории на конспирациите в този контекст, само ще кажа, че машинният вот, така както е организиран и процедурата в Централната избирателна комисия ясно публикува резултатите от машинния протокол. Те са отделени в момента от тези, които са гласуването на хартия, но дори и при предишните протоколи имаше ясна информация къде има разминавания и имаше корекциите публикувани публично. Сега, ако хора в процеса участват и видоизменят резултатите, това си е тяхна отговорност и то най-вече наказателна. Тук и някои колеги от комисията коментираха, че първо Държавна агенция национална сигурност би трябвало да представи доклад. А сега какъв е повод да бъде поканен? А това да, не е ли странно? Първо ДАНС, службите, изобщо ЦИК, ако щете дори. Централната избирателна комисия очевидно не е установила нарушения, които да видоизменят резултата от изборите и по някакъв начин да имаме класиране на някоя партия, видимо водещо пред друга. Разбира се, аз не се наемам да коментирам резултатите, дали са тези, които са били от страна на гласоподавателите, тъй като един от основ... А прокуратурата има ли за какво да се самосезира, когато говорим за ДАНС, например? Вижте, аз 2019 като сертифицираща организация, заедно с още колеги от Софийския университет и Техническия, сме преживяли една прокурорска проверка за евроизборите и трябва да кажа, че нямаше технологични проблеми. Доколко обаче коректно се отбелязват резултатите преди да има видеонаблюдение, това беше един дълъг въпрос. Защото видеонаблюдението, дори да не стрим в реално време, то прави запис и може да се направи одит после. Всичките ни опити да правим одит на разминавания, имаше едни машини с заглавието дневник. Имаше много смешки около това видеонаблюдение. Да, защото не навсякъде успяха да го пуснат. Не са показали разминавания, които се дължат на машините. Най-вече имаме технологичен проблем при отпечатването. И може би и на настоящите избори би могло да има такива проблеми, но те са чисто технически, те не са озлоумишлени. То не ли стича срока на тези машини? Ми се иска да ви питам за софтуера. И какво правим? До година купуваме нови. Тези ги схвърляме, така ли? Вижте, те не са използвани толкова активно, колкото нали, се пропагандира. Най-вероятно до година ще се внесат и някакви скенерни устройства за хартияния вод. Такива се коментираха в публичното пространство. Самите машини не са износени, нито са използвани толкова активно. Проблем има само във входно-изходните устройства, именно смарт-картата, която евентуално се износва и печатащото устройство. И двете могат да бъдат подменени с външни. Друга е темата, искаме ли. Или искаме наново да си купим скъпи машини? Ами ние дарахме около 200 милиона, така че трябва да си изплатим. За това ви задавам този въпрос. Значи нашите наблюдения, аз достатъчно добре запознат с архитектурата на тези машини за гласуване, че с изключение на периферията, която е свързана с картите и с принтерите, реално проблеми с компютърната част не могат да възникват и да представляват проблем. Те не са употребявани десетки хиляди часа, за да бъдат износени и да трябва да бъдат бракувани. Сега важният въпрос тук е за софтуера, доцент Минчев. Не губим ли ценно време? Той все още не е надграден. Надграден е. И в момента сигурно ли е? 200% е сигурно. Добре. В понеделник беше предаден на Министерство на електронното управление за оценка. И предстои съвсем близко бъдеще тази седмица да бъде извършен самия процес по компилация на този софтуер. Колегите имат ангажимент да го оценят за потенциални кибер пролуки, от които би могло да възникне някакъв проблем. Аз лично предвид технологията не си представям, освен ако нямате някакви много скъпи устройства за електромагнитно въздействие на дадена машина за гласуване, които обаче не са общо достъпни, нито могат да бъдат така лесно предвид. Сигурно е, че този софтуер е надграден.
От със сигурност е разграден, защото ние нямахме такъв софтуер за местни избори. Принципно, за това ви задавам въпрос. Няма го като официално никъде излязва тази информация. Ще излезе, всичко в процес и се работи много, много активно през следващата седмица и през тази. То следващата седмица са изборите. С изборите, да. Вярвам, че ще се справим технологично, организационно. Трябва да стигнем. Но все в последния момент трябваше отдавна да бъде ясен този софтуер. Софтуера не може да бъде по-ясен от това, което в момента виждаме като процедура за обществена поръчка. Просто си има технологично време. Аз не защитавам юридическата страна на нещата, но просто трябва да си извървим пътеката. Може ли е по-рано да се обяви? Това е вече съвсем друг въпрос. Може ли е по-рано, но не се е обявила. Сега, за момента това, но, което казвате, имаме... Но казвате, не представлява риск. Софтуер е надграден, това е новина. Надграден е, със сигурност е надграден, особено в частта свързана с параметризацията на бюлетините. Знаете, че ще имаме на някои места до 4 типа гласуване, на други 3, в София ще са 4. И естествено, че това изисква съответна промяна и на софтуера, и по отношение на веригата за сертификация на сигурността. А как ви изглеждат думите на Камелия Нейкова, които чухме преди няколко дни? Цитирам, ЦИК вече втора година пише на институциите, че е нужен нов софтуер за гласуване. Сега, ние бяхме поканени тая година да направим алтернативен софтуер. По него също се работи, но предвид сроковете, за които става дума, за да се постигне един наистина устойчив процес, нямаше друг вариант, освен да поканим Smartmatic. Хубаво е да произведеме изцяло български софтуер, но това не може да стане без сътрудничеството с Smartmatic. Категорично не може да стане, просто затова, защото самата идеология на процесите, по които софтуер е произведен, просто трябва да следва определен тип стъпки и стандартизация, плюс индустриално партньорство. Колко време изисква да създадем нашия софтуер? Не просто да се напише софтуера, да се тества и да бъде сертифициран. Така ви разбирам, да бъде адекватен, работещ. Но така, както се е заложено... Ама ние за тези избори, извинете, че ви прекъсвам, но знаем, това не са инцидентни избори, на финала сме на нашия разговор. Само да кажа, че имахме поне няколко извънредни избора и просто Централната избирателна комисия трябваше да проведе може би 4 избора извънредни, така че от съвсем скоро България си има парламент от месец април и той работи и, както казват, се опитваме да влеземе в нормален режим. И на финала на нашия разговор, две войни бушуват, изключително сложно, изключително опасно. Има ли риск за националната ни сигурност? Риск винаги има, защото може да се отвори и трети фронт на Балканите. В мое интервю коментирахме именно Черно море. По отношение на кибердомейна винаги има рискове, да се надяваме, че по отношение на кинетичния профил на съвременната 5D война няма да го наблюдаваме на практика на нашата територия. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Доцент Златогор Минчев пред Денят Онер. Така се разделяме до утре точно в 19:20. Вие останете с програмата на телевизия България Онер.